Бурни аплодисменти, дами и господа, за това страхотно шоу, което видяхте току-що. Добър вечер! Здравейте на всички приятели на красотата и естетиката. Добре дошли! Много ви благодарим, че уважихте нашия празник. 15 години Митко Дамов, Vogue Vision! Вече 15 години Vogue Vision Group, заедно със своя създател и арт-директор Митко Дамов, пишат своите редове в историята на съвременната българска модна индустрия. Всеки сезон групата участва или инициира модни спектакли и винаги успява да провокира и да предложи нещо ново на публиката и клиентите си. От своя страна, топ-коафьорът Митко Дамов не спира да твори изкуство, като влага неподражаемия си стил, въображение и усет за естетика. Митко Дамов и Vogue Vision Group винаги са отдавали приоритет на качеството на обслужването, разбирането на желанията на клиента и позитивното си отношение към всичко красиво и стилно. Тази есен те още веднъж доказват това, като поканиха тук всички нас, клиенти и приятели, за да отпразнуваме заедно 15 години от началото на творческата кариера на Митко Дамов. Видяхте един завладяващ спектакъл току-що, концептуално подчинен на пътуването през времето и на идеята за това, че всеки сам твори своята история. Не мога да пропусна, разбира се, и майсторския тандем Митко Дамов и Стефан Галиен. Аплодисменти за тях! Стефан Галиен е арт-директор на Лабил Статик Париж и специален гост. Днес видяхте как те демонстрираха на живо своите виртуозни умения и техники в коафьорското изкуство. От своето основаване през 1994 година Vogue Vision Group създава цялостна естетическа концепция в грижата за красотата, която е в съзвучие със световните модни тенденции. Верни на убеждението, че единствената правилна посока на движение е тази на развитието и иновациите, Митко Дамов и екипът му пазят съкровището на отминалите 15 години опит и същевременно са отправили погледа си в бъдещето. И сега, преди да поканя на сцената виновникът за всичко това, искам да изкажа специални благодарности към нашите партньори тази вечер. Сибанк, тя отново е близо до нас. Магазини Dress to Impress и Малони. Магазини Култ и Селин. United Partners. Благодарим за перфектната организация на хотел Хилтън. Динакорд, които направиха това събитие реалност. Благодарим ви. Любо, благодарим и на теб. Балет Експоз и Балет Акадамус. Всички салони Vogue Vision – София, Пловдив, Велико Търново и Варна. TM Hair Studio, M Studio Благоевград, Салон Сузе Бургас. Благодарим на Фани Ненкова за прекрасния подарък. И разбира се, не на последно място, на всички наши клиенти и приятели, които не спираха да вярват в нас. Благодарим ви! А сега искам да чуя наистина много бурни аплодисменти за Митко Дамов! Ще да сме заедно път. Искам да благодаря на всички. 12 години не са много, не са и малко, но смятам, че когато резултатите и фактите говорят, всичко това, което успяваме да постигнем и да направим благодарение на екипите, които изградихме в цялата страна, нивото, което се опитваме да поддържаме, професионализма на всички хора, които са тук, искам да благодаря безкрайно. Да им кажа, че много ви обичам, да им кажа, че аз съм това, което съм, благодарение на тях, благодарение на вас,
които наистина ме подкрепяхте през цялото това време и ме карахте да бъда сигурен и да... Трябва ви благодаря. И аз благодаря, защото и той мен ме направи манекен. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Mitko, happy birthday to you. Благодаря ти, Георги. Така ми е бил моите най-добри приятели, които наистина ме започнаха през цялото време. Аз няма да благодаря по-отделно, защото със сигурност ще пропусна толкова много хора, толкова много приятели, толкова много съмишленици, колеги и клиенти, които са били през цялото време с мен. Но искам да знаят, че вярвам безкрайно много в тях, безкрайно много ги обичам. Ще продължа да работя за тях и да правя всичко, което е възможно. Тоест ще дам всичко от себе си. Обичам всички и благодаря още веднъж за всичко, което правите за мен. Всъщност, може би сега е момента да поканим всички мои колеги, всички мои екипи и хората, които направиха това прекрасно шоу. Ще започна, разбира се, с Георги Стоилков. Аплодисменти, защото това, което видяхте тази вечер, се дължи на него. Аплодисменти. Благодаря ти, шоу. Екипите, които работят към моделите, танцорите, моля ви, заповядайте всички на сцената. Ще помоля Биляна и Стефан. Биляна и Стефан, много ви моля, заповядайте. Специални благодарности на Небил Стетик Париж и на господин Стефан Гаен за подкрепата, която имаме, за вярата и доверието. Смятаме, че видяхте част от света сме и се гордеем с което. Благодаря ви. Митко Дамов, благодарим ви още веднъж.